Здравейте, приятели! Това е началото на днешната ни среща и днес ви обещаваме интересни 40 минути, време, което ще посветим на фолклора, песни и танци на отличени състави в музикални празници Еврофолк ще звучат и днес. Това е начинът да ги запазим, да ги съхраним за бъдещите поколения. Вижте какво сме подбрали за днешната ни среща. Как ще изглежда тя, събрана в една минута. Днес Балкан Фолк ще започне с песните на трио Калина към Народно читалище Искра, град Казанлък. Ще слушаме Чули са зрели ягоди, Месечинко Алена, Писмо ти е дошло. След тях с женски северняшки игри ще ни зарадват танцьорките от фолклорен ансамбъл Българани София. В рубриката Откритие ще ви представим фолклорен ансамбъл от град Депок, Индонезия. На финала припомнене на четирите песни от класацията Песен на месец април. Приятели на фолклора, сега започваме с изпълнение на фолклорно трио Калина от Казанлък. Млади, талантливи певици, които сигурно съм ще ви впечатлят, работят под ръководството на госпожа Стефка Денева. Те бяха един от номинираните състави в 8-то издание на Българския национален шампионат по фолклор. Нека им се насладите и вие, телевизионните зрители. Чули са зрели ягоди, видоле кара орманко. Чули са зрели ягоди, видоле кара орманко. И прекапали малини, видоле кара орманко. И прекапали малини, видоле кара орманко. Всичките моми кейдат, видоле кара орманко. И вида сака да иде, видоле кара орманко. Майка си вида не пуща, видоле кара орманко. Не иди, вида, не иди, видоле кара орманко. Ти си ми веке годена, тежък е на низ на тебе. Вида си майка не слуша, пастаната си отиде. Утая гора зелена, топла не брали ягоди. След пладне оро играли, Митре им скавал свиреше. Точно сега сме много развълнувани, защото тъкмо слизаме от сцената, от представянето, от което сме доволни, от наградите, което получихме. И не може да не се радваме на всичките тези престижни награди, които ни бяха връчени. Убедени сме, че са заслужени. Поздравяваме ви и вас като организатори, защото за да дойдем за пореден път тук, значи има за какво. Хайде сега да ни разкажете за трио Калина. За трио Калина могат да ви разкажат повече момичетата, тези калинки от триото, за името, за това как е създадено. Аз с тях съм отскоро, от няма и 2 години. Много си харесвам работата с тях, много е приятно, много е истинско, много е вълнуващо. Месечинко, Алена, шекерена, галена, мари, месечинко, Алена, шекерена. Ходу
но па и ништо не реков, са ја хванах за рака, прастене и потроших, прастене и поломих. Месечинко, але на шекерена, галена, Славена Садова, Лилия Гетова, Даниела Чобанова. Хайде сега да чуем повече за Трио Калина. Трио Калина е създадено преди 3 години и се радваме, че въпреки, че в началото тръгнахме с друг наш ръководител, намерихме във времето госпожа Денева, защото типично по-женски, с хъс и усет към песните, които подбираме и правиме заедно, ни се получават нещата и общо взето се забавляваме и се радваме, че можем да представяме българския фолклор. Какви песни изпълнявате? Основно от родопски песни. Всъщност имаме смесени песни от цяла България. По какъв начин ги представя? Родопчанка има пресантиман, но те репертуара им е богат и включват песни от всички фолклорни области на България. По какъв начин ги подготвяте за сцена? С какъв аранжимент? Триото е привърженик на автентичните песни. Водим се най-вече от автентичното начало. Разбира се и обработки, които ни харесат. Знаете как е? Според случая, според регламентите, според празниците. Стремим се да има разнообразие, да са подходящи за гласовете и да ни доставят удоволствие, разбира се. Искам само да кажа, че момичетата, освен че пеят, те разполагат с една много богата колекция от автентични народни носии и по големи празници, какъвто в Казанлък е празника на розата и други подобни, те се вписват с прекрасни изложби в Стайновата къща, в исторически музеи и вече са търсени из цяла България със своите уникални носии. Писмо ти е дошло, мила Диле, след срещата с певиците от Трио Калина и техният художествен ръководител, сега е време да се насладим и на танците на фолклорен ансамбъл Българани, град София. Северняшки женски игри ще гледаме в следващите минути. Хореографията е на Владимир Недев, а музиката е на Цветан Цветанов. И така гледайте изпълнителите от София, които танцуват северняшки игри. Thank you.
сега продължаваме с изпълнение на абсолютния световен шампион по фолклор за 2017 година. Това е ансамбъла към университета в град Депок, Индонезия. Нека се насладим на фолклора от тази част на света, който е цветен, интересен. Сигурна съм, че ще вдигнат изпълнителите от далечната островна държава още повече градуса на настроението.
Създадохме тази танцова група през 2007. Канкана Прадипа. Били сме в Португалия, Испания, Бразилия, Тайланд, Малайзия, Америка. Били сме в толкова много страни. Тази година също така бяхме в Унгария. Отново, за да участваме в един фестивал. И за тази година нашата мисия е да се състезаваме с други чуждестранни състави. Подготвихме 4 танца. Танцът Саман, ние го наричаме танцът на хилядата ръце. Вторият е Уануджа Бентанг, танц за силата на жените от Западна Джава. Третият е Кембанг Селарас от Петауи, означава цвете. Последният танц е Папеда и е от Папуа. Упражнявахме се много упорито с месеци. Ние сме уверени, че трябва да запазим нашата култура и да покажем на света, че имаме красива страна. Бяхте съвършени!
творци от съкровищницата на европейския фолклор. Класни и завладяващи изпълнения, приятелска атмосфера, възторжена публика. 28 юни, 8 юли 2018 година. 10-ти юбилеен европейски шампионат по фолклор Еврофолк. Домакини на форума Несебър, курортен комплекс Слънчев бряг, Бургас, Поморие, Свети Влас. 10-то издание на Европейския шампионат по фолклор Еврофолк ще се проведе под егидата на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ, официален партньор на ЮНЕСКО. Заповядайте! След ритмите на Индонезия, спецификата на техния фолклор, сега е време да се върнем към българския. Ще го направим с помощта на четирите песни, които участват в класацията ни «Песен на месеца». Вижте априлските ни предложения и изберете едно от тях. Бухал, бухали, куца, пигел, мел, гео, перо, мау, иу, игриво, старо, зета, прозе. Канда и кацика бре, пели ванче, девойче, лику цапи важя суче, гео, мел, гео, перу, мау, иу, игриво, старо, зета, прозе. Канда и кацика бре, пели ванче, девойче, важя суче, луки, връзва, гео, мел, гео, перу, мау, иу, игриво, старо, зета, прозе. Канда и кацика бре, пели ванче, девойче, коя мома ще се рушка, гео, мел, гео, перу, мау, иу, игриво, старо, зета, прозе. Канда и кацика бре, пели ванче, девойче, не ви мома ще се рушка, гео, мел, гео, перу, мау, иу, игриво, старо, зета, прозе. Канда и кацика бре, пели ванче, девойче, кой ли момък ще я рушка, гео, мел, гео, перу, мау, иу, игриво, старо, зета, прозе. Канда и кацика бре, пели ванче, девойче, тодор момък ще я рушка, гео, мел, гео, перу, мау, иу, игриво, старо, зета, прозе. Канда и кацика бре, пели ванче, девойче, ваша лушне триша цуне, гео, мел, гео, перу, мау, иу, игриво, старо, зета, прозе. Канда и кацика бре, пели ванче, девойче.
Така, приятели, сега е ваш ред да гласувате за любимата си песен. Направете го на телефон 062-62-34-64. Може да ни пишете и на адрес град Велико Търново, пощенска кутия 27 за Балкан Фолк. Кодът на старата столица е 5004. Третият вариант за връзка с нашето предаване е в интернет на адрес balkanfolk@eurofolk.com. Сега е време да си кажем довиждане. До следващия път по същото време.